Здравейте, приятели, аз съм Драган 1299. Това е първият епизод на Clash of Clans. Това е нова поредица. Аз не почнах да снимам от началото, защото ще да ви е много тъпо и да ви е скучно, за това почнах да снимам, като станах на 16 левел и танхът ми вече е на 5 левел. Имам си Goldmin. Това е на 8 лео, това е на 6 и това е на 7. Никой не ме е атакнал. Сега ми се апгрейдва бараката на левел 5. Аз събирам за пари за Wizard Tower, за да го поставя ето. Това ще го местимейка. За сега тук ще го оставим, защото не се знае кой ще нападне и да стои тук. Тей. Но сме пълен боклук сме, базата ни е най-тъпата на света и сме боклук. Ние не струваме. Защото вижте тук. Нямаме нищо. Хай, другата барака. Се инчентва. Както виждате, аз съм пълен с буклуци. Гледайте. Красти, дървета, скари пъмпинг, някакви камъни тук, скали, мали, дървета. Всичко имаме ние. Те чакам да ни се заради това, за да коваме. Ладно. Иди. Clan Wars. И ми е на първо левел това. Star Wars. Аре бе. Трябва да сме 10 човека, аз съм само един. Така че... Специалните... Ще търсим някакъв... Search. Тук е някакъв план. Shit.
Аз съм много малък и затова никой няма в моя клас. Така, какво ще правим? Това е чудно. Тей. Аз ще снимам още епизоди на Clash of Clans, но... Чакайте, къде съм? Защо? Настройки. Но. И то започна кога да говориш, бе! Гаси човека, този е много прост, бе. Този е много прост, просто не знам какво да кажа. Започна кога да говори. Просто е пълен идиот. Виж го колко е прост. Този е много прост. Просто е пълен идиотник. Този е пълен тъп. Виж какви тъпи дървета. Голд сторигът ми на левел 8. Елексир колектора ми левел 7. Бомбите ми са левел 1. Елексир колектора ми този левел 1. Това е левел 4, но искам да го дигам на левел 5, но не мога, защото нали събирам за Wizard Tower-ът, който струва много пари. И ако го сложим, ще събирам по-добре пари. Имаме лаборатории. За тази лаборатория, ако я дигнем на левел 5 часа ще чакаме. Той се струва, защото ще имаме гиганта да апгрейдваме. На мен сега тук ми се апгрейдва да спечеля и това. Това е едно човече с бомба, което като фърли бомбата и умира. Това е много тъпо. Но като апгрейдна това на левел кое си не знам, ще апгрейдна бараката си на левел 6 и ще спечеля балун. И това е много силно. И като го спечелям, ще го апгрейдвам и ще стане много силно. Добре, братчетци. После ще апгрейдна бараката си на левел 7 и ще получа Wizard. На левел 8 ще получа хилърката, която ще ми дава живот на всички. Това е гиганта. Много е тъпо, защото арми всичко снимам. Сега да проверим нещо. Къде имахте? Ето го. Това. Трябват ми 200 000, за да получа спел факторито за магия. Да си имаме магия.
Тъй. Но тъй като нямаме още 200 000, няма как да ще го направим. Това е отвратително. Стоим тук безцелно и чакаме тези простаци да се заредят. Вижте ги с какви малки мечета са. Много сладки. Обаче имаме си даже и Springtrap. Това ми е най-апгрейдната мина. Апгрейднатата мина. Springtrapът тук винаги работи. И тези бомби също. И тук работи понякога. Пак работи, де. Често работи. Тъй. Как си минават през стената, бе? Гледайца. 1, 2, 3. Излиза. Лети. Лети, бе! Как ти е, бе? Имаме и мортар, който е... Мортара е левел 1. Трябва ми 32 да го апгрейдна на левел 2, но не ми трябва. Няма да го апгрейдвам сега. Като спечеля Wizard Tower и тогава... Пак аз имам Wizard Tower да спечеля само един. И това е отвратително. Мисля, че за да имате Wizard Tower трябва да имате и Wizardите, което е отвратително. Май не. Не знам. Те надиха да ходим на война. На война. Това е левел 2, това е левел 5. Става. Нино. И ето. 170. Тук е отвратително, защото тук има бомби. Гледайца. Не. Да я знам, бе, кой има тук. Там халът го превзехме. Ще оберем всичко тук. Този има Бош. Ужас. Този е гаси тъпия. Сега го убихме и за 2 минути и няколко секунди взехме 100%. Приятели, това беше всичко от мене. Видяхте ми базата. Ако ви е харесал този клип, абонирайте се и предлагайте игри, на които да снимам. Довиждане, това беше всичко от мен.